Здравейте, гледате часът на Милен Цветков. Сега продължаваме с рубриката "Къде са те сега" и Василена Гръбчева. Здрасти! Здрасти! Днес гостът ни е Вивиан, която ни гостува април месец, защото стана известна... Ти много за да ги изкъсяваш нещо, не? Ами, защото няма време. Едно време ги викахме, примерно след 1, 2, 3 години, нещо такова. Сега тук е април месец, сега да е Вивиан отново. Ами, защото има повод. Поводът е участието в един клип на една песен джиджиканска, която ако може сега да видим за какво точно става въпрос. Това е от миналото участие с кученцето. Виви, къде ти е кученцето днеска? Вкъщи е. Maka maka po, maka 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 lomba. Sana bikero, sana deja vu na konda. Gepi maka po, maka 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 jomba. Sevi ora očica deja vu rezomba. Maka maka po, maka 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 lomba. Sana bikero, sana deja vu na konda. Gepi maka po, maka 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 jomba. Sevi ora očica deja vu rezomba. Джиджиканска, мешана, мешана, мари хулиганка. Сешана, сешана, фани парижанска. Венагада, венагада, венагада. Джиджиканска, мешана, мешана, мани хулиганка. Сешана, сешана, фани парижанска. Венагада, венагада, венагада. Добре, момчета, направили сте песен. Има ли някакъв смисъл тази песен? Аз нищо не разбрах от текста. Нека автора да каже. Аз съм автора на песента. Извиняй, какво значи джиджиканска? Значи, джиджиканска има много значения. Всеки може да го разбира както си иска. Може да означава всичко, може да означава и нищо. Важното е човек да не слуша толкова. Извиняй, че питам, как го разбираш? Аз го разбирам без никакъв смисъл. Аз и го разбирам без никакъв смисъл. Искаш да кажеш, че няма какво да разбираш. Да, няма какво да разбира. Няма какво да се разбира, само трябва да се слуша, нали така? Джиджиканска. Именно. Нещо такова, нали? Няма какво да се замисляш над думите буквално, просто трябва да се отпуснеш, да хванеш ритъма и да се забавляваш. По-скоро джиджиканска от рода на песни като Макарена, Серехе, такива песни, които слушаш, забавляваш. Има ли нещо, защото аз чувам примерно, аз внимателно слушам и чувам примерно нещо от сорта на цица. Нещо такова чувам. На какво? Женска гръта е да не го казвам. Цица. Да, разбира се, не може без цица. Нещо такова чувам. Значи има думи все пак, които са. Има. Началото започва с мъка, дежаву. Някакви такива работи има. Мъка по, мъка ломба. Стана бикерон, стана дежаво на конда. Там исках да напиша анаконда, обаче стричките не съвпаднаха и махнаха и стана анаконда. Колко време писа текста? Много бързо, за нула време стана. Лесно и бързо. Ти ли го пееш или импровизираш? Ами вече го пея един искаш. Добре, защо поканихте Виви в този клип? Ами, значи Вивиан ми я препоръча Ангел Тончев пиара, предложи ми тя да се снима, харесахме двамата си видяни, пък няма как да не хареса. Ма защо се съгласи? Защо се съгласи? Сигурно са ти препоръчали още хиляди други момичета, нали така? Ами да, препоръчаха ни, но се спряхме на нея, защото определено се вписва в идеята за клип на джиджиканска, така има интересно излъчване. Трябваше да дума не се вписва много. Трябваше ни нещо по-екзотично. Да, така е. Виви екзотична ли е? Разбира се. Ай, нека видим все пак как тя се представя в клипа. Нещо много скандално от клипа, ако може да го пуснем. Няма да има. Ако може да върне. Те ще го пуснат пак от начало. Добре. Какво правим като го пуснем? За това, че сте Виви. Едно друго момиче в клипа. И аз сега да питам ти да не си минала на отсрещния бряг нещо. Не, няма такова нещо. А що се целувате с това момиче, за да е по-скандално? Така ще знаеш, да, по-интересно. И кое му е по-интересно? Еми така, като има хубави момичета, такива работи, то повече се и гледат тези неща. Що се гледат? Как си обясняваш, че се гледат точно такива неща, две момичета да се целунат? Ами не знам, това се харесва на мъжете. Ти харесваш ли мъже? А той си извиня. Да. Харесваш ли жени? Мъже харесвам, да. Мъже харесвам, да. Спитам, харесваш ли жени? Не. Не А кое е харесваш момичето жени. в клипа все пак? Ами Драгана се казва, от Пловдив тя е полумакедонка. Много готино момиче, много е забавна. Много ни веселеше там, тя е малко... Имаме го момента, мисля, че. Я да видим. Момента го имаме. Ама ти направо си
Истинска целувка. Да, много реално. Еми, реално. Репетирахте ли преди това или директно импровизирахте? Добре, не те ли беше нещо? Не ти ли беше кофти така? Аз така, ако фана Боби така да го... Определено няма да е добре. Еми да. Между мъже не е толкова красиво, колкото между жени. Кой реши, че е красиво между жени? Еми, чувала съм от много хора, че е красиво. И ние сме съгласни с него по принцип за това, което тя казва. Между другото, ние го качихме във V-Box и имаше доста от коментарите бяха... Особено... Единственото нещо, заради което гледам клипа, е заради тази целувка. Защото Сериозно? Факт. Не слушат песента, гледат само целувката. Вие как си обяснявате, че хората харесват толкова две жени да се целуват? Аз се радвам, защото присъствах в моят клип и не си го обяснявам вече по никакъв начин. Не искаш нищо да обясняваш, ти искаш според мен да си тръгваш да си ходиш. Не, Искаш ли да си тръгваш? изключително приятно ми е да съм в твоето студио и не бързам да си ходя. Не, защото това не си обясняваш, онова не си Да, обясняваш. за тебе нищо няма смисъл, така просто се случат нещата. Песента не съм я направил само за удоволствие, направих я с цел Да изкараш пари. някой човек като Боби, както се случи, да я направи инструментал, след това да запишем в студио, да завъртим по радията и да стигнем и до тук. Всичко върви по план. И пари? Има ли пари? Да, печелите ли от това? няма как да печелим с една или две песни, няма как да стане това. Вървиме Добре, напред, правим нови на песни. Виви, какво и дадохте замяна на това, че се целува с някакво момиче във вашия клип? Какво сме й дали? Виви, кажи какво ти дадох. Какво ти дадохме? Не им казвам. Не им казвам, моля. Добре, няма значение какво са ти дали. Какво са ти дали, това са ти дали. Искам само да разбера с твоята колекция с кучетата на Бълболи. Имаш и още обожатели и респективно още кученца. Ами да, сега чакам новото да пристигне, още едно мъжко съм си поръчала. Откъде ще пристигнеш? Ма имаш ново гадже ли? Да, много гадже. И всяко гадже ти донася по едно кученце. Да. Добре, какво правиш ти? У вас ще стане кучкарник съвсем скоро. Еми, Както ги сменеш гаджетата през 2 минути и сега с тази целувка, с тази мацка, съвсем ще си изстреляш в космоса. Всеки мъж иска да... Имам един приятел, ветеринарен доктор, той мисли да се прави кучкарник, така ще има къде да ги свържеш. Да. добре, ще се обадя, като станат малко повече. Окей. А с Добре. какво мислиш ще се занимаваш? Актьорска кариера, с какво мислиш ще се занимаваш? Участваш все пак в клип? С колекциониране на кученца сега. Добре, благодаря ви много. Успех ви пожелавам. Само искам да вмъкна нещо. Това не искаше да обясниш, онова не искаше да сега да вмъкнеш. Изпей нещо, обеща да пееш нещо. Разбира се. Оперно пеене, В той си момента маса оперно пеене. моите бъдещи творчески Пееш, планове продължават Той да с се върши сега. Трио Милфил. Кажи го по-бавно само. Трио Милфил. Милфил. И аз така реагирах. Милф или Милфил? Кое е точно? Трио Милфил е моята нова група. Имам група, с която сега записахме една песен, която Смяташ се да казва пробиеш в MTV? С нея. Трио Милфил. Бара Раца се казва песента Изпей нещо, я да чуя. и започва с опера. Да, я да чуя. Почва така. Реконит армония, диберете диверсе, Hebrona Floria, l'ardente amante mia. Цапирай картофи! Браво, добре, благодаря. Успех ви пожелавам. Това беше часът. Останете с програмата на Нова телевизия. От мен приятна вечер.